Добре, окей, бягай. 23. Окей. 19. Добре. 8-8. Окей, 4. 11. 6. Така и колко 22. Стара номер 0. Да, хубаво, тръгва. Сиро. Това ти стопки не играеш, ама как те? Хайде, А пен си хвара от тъм штука. Какво наблюдаваш? Като гледам се подправил там на мрежата. Меля! Аз се забавлявам, бе. Аре, бе, Кристин. Аре, бе. Малки ли играеш? А? Ей го. Може да пак? Всичко са бак. Става команда. За една добра игра и една добра стиш ура. Ема, аз мисля, че са на това момче. Това са ми е отлично пример. Дали в дясно, точно така! Ти! Ти! Ти бе! Тук е малко, Балу! Стой така, стой така! Браво!
Татка, дай игра назад, бе! Средата ему! Вземиш! Вземиш! Направо, Марто! Браво! Да, сам! Топка! Дай, Петя! Давай, давай! Не, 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 браво! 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 Давай! Айде, няма нищо! Там, без фал, там! Там, бе, чисто за това беше. Абе, колко не е гдя там? Теодоре, бути се напред, бе! Ей, знаеш какво да ти е? Ай, Дега! Ай, Дега! Ай, Дега! Ай, Дега! Ай, Дега!
Стесняване! Без положение за тях ние правим за Alex Felizot, udar. Alex, gore, sikki! Udi! Bi, bi! Bi! Давай! Давай! Давай, давай! Давай, давай! Давай, давай!
Долго, Антони! Ай, ай, ай! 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 Haide, haide! Burdo! Are uțe! Are uțe! Are uțe! Zimă și-a mă! Zimă! Sambari! Hai, dai, Marto! Hei! Давай! Давай! Айде! Антони, викни, бе! Браво! Давай! Добре, добре, добре! Добре, добре! Антони, какво ти казах, оде, бе! Подигаш ръцете! Емо! Там фобиди, бе, оце! Трима, лайни, лайни, течо! Любо, заходи, Любо! Сам, спокойно! Добре, айде, айде! Чина страна! Няма е, брат. Ари, бъй, върнете. Ето, Кудор, браво. Натучо, натучо, бързо, бе! Айде, айде! Антони! Браво! Е, Антони! Айде, браво, пета, давай! Добре! Ема, по-перо, бе, айде! Дали, кода, прети! Айде! Глава, глава! Ariamo! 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 Dai, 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 dai! Dai, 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 dai! Dai, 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 dai! Bravo! Добре, добре, добре. Ето ни, бързо е мислива човек, къде е Давай, давай, давай! Това си сега бе група.
Hari Antoni! Hari Antoni! Давай! Сам си ляля, ти ли пред него! Hari Kire! Hari Kire! Браво! Дома потача! Какво се случва? Аре, дигни ме, какво това е? Аре, Сим, няма ли игра тук, бе? Аре, не виждат ти ли, бе? Това народна топка ли игра? Какво играят ти? Брато! Топ, дай, бе! Това втория, бе! Стъпай, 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 стъпай! Давай! Хари, Марто! Бутай, бутай! Дай, бе! Не, бе! Не, бе! Не, бе! Не, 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 това не е това. Само бърни на Антони сам, бе. Хари, Антони! Ей! Айде, айде, отчета, айде! Айде! Вътре си на розет, аре, ему предато, дай си мете малко. А? Да, бе, аз ти сега да разбравя, че аз сега говорим Гонзо. Значи от град, ще има вола град. Той ще говори с Старолев, там, с тези там, за витамините. Той ще каже какво трябва да се взима и вие ще ги поръчате за 6 лагера напред. Разбираш ли? Хайде! Играва ли се? Хайде! Браво! Излизайте те бързо! По-малко ще бъдем вече. 18. Да. Давай! Тискай! Хайде! Хайде! Аре, бийте ги там да е... Последния лагер, да. Да сбъркат нещо. А, така. Значи до година. Браво, Валио! Слагай солата, Валио! Хайде, хайде! Тия бомби твой там. Сам лево! Хайде! Събирай, събирай! Шива! Браво, браво! Добре, добре, добре! Добре, добре, добре! Дай любо напред! Аз сам, сам! Добре! Добре, мисли! Дай Антони! Дай Антони! Хайде, бе! Запиши, вие ходите, бе! Напред! Сам! Хоп! Ари, бе, дай му... Добре, добре, там, там! Давай! Ари, бе! О, помни! Не, аз съм чук. Аз не искам да... Ари, бе! Жизи, бързо! Ари, даче! Абе, не, бе, уче, вече се... Ари, нищо, нищо, ай! Давай! Ари, бързо! Ари, момчета, живнете малко, бе!
Ай, по-бързо! Ай, бе! Антони, какво правиш вътре, бе? Какво правиш вътре, да питам? Дави ти, дави! Антони! Ей, ти нормално! Върни, бе! Давай! Браво!
Дебник са малко, бе. Айде, спокойно, спокойно. Айде, спокойно. Само си подавайте там и не съм там в центра. Знаеш, че е бърз, ще стиш по-близо до него, бе. Станиславе! Станиславе! Ти е назад, още докато трендапно се бори с него, защото после е толкова. Толкова, толкова, внимай! Десе, присядай до него си играй. Присядай така. Моля, моля, моля! Харите го! Харите го! Саме! Горе! Горе, ето топка! Ето, ето, ето! Дай сила! Директно към вратата! Аре, бе! Аре, бе, момчета! Бързайте малко, бе! Запръсти горе всички! Сяде по листа от 28, Любов, стоп, отзад, отзад си, леле! Горе! Горе! Не, не може да се! Ей, пътам, пътам, пътам! Ей, пътам, пътам! Дай, дай, дай! Дай, дай, дай! Дай, дай, дай! Дай, шупъркам! Дай, Мартине! Дай, Марто! Айде, стоп! Аре, бе, стани, стоп! Идва! Давай! Дани ти, дани ти, дани! Айде, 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 тире! Стопай! Айде, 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 айде! Айде, ево! Два! Аре, Антони! Дай, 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 там! Трима! Тето, тръгвай! Сам! Абе, ми се влезе, бе! Аре, бързо! Гледай, бе, гледай, бе, те се чуи как да ме гледай, бе! Леве! Боско! Боско! Виж, виж, виж! Ай, дай, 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 Аре, учета, айде! Любо,
Така, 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 браво! Давай! Thank you.
Ajde, ajde, ajde! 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 Ajde, ajde, ajde!
Стопай, стопай! Аристан! Горе, горе, дай! Аристан! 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 Ари Марто! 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 Маля ставна предпоставлен саги гола. Аре да че! Аре! Дай, дай си леле! Дай си леле! Аре! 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 Ajmo vreme! Tam ne bude se trvaj! Davaj! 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 Daj, daj, daj! Sala, sala! Brzo, brzo, brzo! Ajde! Brzo! Finale, daj ga tam, finale! Arto! Arto! Ти се сам откъде изпълнява. Място поле трябва да роби. Ала! Хари бе! Хари Антони! Добре, добре, айде! Айде, айде! Дай, дай, дай! Хари там, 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 там! Роби го топ! Дай гори, дай, дай, дай! Браво! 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 Ари Киро! Много бавно е! Давай! Айди, давай! Давай, давай, давай! Връщай! Ари Даче! Не си застана, момче! Добре, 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 айде! Стърпа назад ти искаш, о! Айде, айде, не ориш, айде, играем! Стой, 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 мако, стой! Само със смъртен лад се излиза! Изкарай го не може! Альбо, ще ви! Браво, браво, браво! Давай, давай, Ива! Добре, браво! Ари, емо! Сам си, сам си, Ари! Добре! Идва! Добре, добре! Спокойно, спокойно! Ари, даче! Ари, ти си стал, Ари! Идва! Идва! Давай с там! Давай! Нищо, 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 нищо! Балбалка зад, балбалка зад! Там, Ари Марто! Скарай спице! Давай! Емо, не бе! Давай, даче, давай, давай, давай! Давай, даче! Ема лошо! Давай, давай, давай! Браво! Браво! Дай любо, дай любо! Мини пред него е! Смачи! Дай любо! Любо го с процете от баба! Зиме! Ари!
Dari Liko! Dari Liko! Odzad! Dari Liko! Odzad! Dari Liko! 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 Да, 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 Стопай! Дай соке! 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 Дай Давай, мина! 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 Gore, gore! Hajde, Marto! Dolazi, dolazi! Aj, momčeta! Ja vesta! Bravo, ne! Davaj, paži! Da hop, bravo, Patrik, bravo! Pa ne, noj, sve što praviš, momče! Samo je noj, sve što praviš! Ne, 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 Hai stop! Ipa! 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 Zimasio! Zimasio! Давай! Zimasio! Eto, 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 mo! Ah, kak možeš prvo! Spokojno, dobre, spokojno, bravo! Trava 2-3. Počne Pasović i Mnogo pripravljeno igra. Arrivé. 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 Dai, dai, dai. Patrick, Patrick. Gore gutto. Arrivé, ma te siamo spesi grande. Arrivé. Bravo. Bravo, bravo, bravo. Центар 11 номер.
край. Където си там, до центъра. Играем. Дай се, дай се! Добре. Излиза всички! Хайде всички! Дай се, няма да излезе, да ги потягам! Дай се, да ги потягам! Добре, си бе! Тръгва, стъпай! Дай му бе! Дай, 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 дай! Паркира! Как една не може да мини? За гърба. Цао! Брат, чакай, бе! Чакай, бе! Дани, пани, бе! Аре, аре, паста играме, мене! Давай, давай, айде, айде! Давай, Дани! Дишайте, момчета! Давай, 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 давай! Дай! Напред! Пари, бе! Дай, нищо, нищо, давай! Напред! Едно вече до тебе. Ого! Аз ли? Ти си! Аре, уче!
Hajde. Pa, pres. Čeki čovjek, čeki čovjek, oprosti, davaj. Hajde, hajde, hajde. Ljubo, spači, Ljubo. Hajde, gori, gori. Bravo. Kako je ti počeo ritni na odvratatu, čovjek? I sad je dva me dokarvaš i sam odvratatu. Stavaj, dva je smešno, založi na topka. Ajde, ajde, još ću malo postana! Kurba! Bravo, Ida! Koparče! Vidi! Vidi! Daj, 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 daj,
Hai, Marco! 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 Хайде! Дай да пръсти, айде, горе, горе! Добре, на черешата, горе възпит. Айде! Вътре! Айде! Бали! Гизай, гизай, бърза! Айде, бутовица, давай, давай, давай! Сива, сива, сива!
88, hajde. Peća, hajde, ima vreme, pojmo, samo umno, umno. Pozicijim ti za nas vrlo. Prosimo u mesi treba da izbukiš, ne otičeš. Hajde, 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 hajde. Daj čile! Pobiš tu do Patrik. Sad, pomagaj. Živaš tam! Ali Marto! Dolaže! Ajde, ulaži! Ajde, stavljaj! Ima što po ome! Ajde, stigaj, Majo! Kao strašno ti upiži, ne čvete! Kako je sljedeć tradicija? Treba, ajde po brzičku! Nema ništa, ajde, ajde! Ajde, trzatko, ajde! Ajde, potrebe! Ajde, Kristijan, bajno tam, Patrik! Ajde, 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 gore, gore! Uzad! Gore, na prsti! Uzad, ima se bolje čekaj! Gore! Gore! Bravo! Bravo! Nije mu to! To nije dobro! Ne bazaj! Ajde, ajde, ubršte tamo, ubršte, ajde! Ma šta da mu kao? Da ostaj! Čevrito, prvo, daće! Ima dva minuta, davaj, davaj! Ima četiri minuti, ajde! Ajde, gore, ajde, gore! Bravo, daj, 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 daj! Ajde, otivaj! Otivaj! Ti robiš celo! Bravo, Valo! Izuzaj! Ajde, brzo! Brzo! Ajde, brzo! Ajde, brzo! Ajde, brzo! Bravo! Ajde! Kaj ne bjaga tam topkata, ve, čovjek? Kaj ne bjaga tam topkata, koji bjaga s nje? Не бързе, топа, на това ли ги учиш, бе? На това ли ги учиш, бе? А, че голям! Силския бек. Така, така се учи, така. Айде, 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 айде! Ари, учета! По-напред! Първа, първа, първа! Дай си ли! Дай си ли! Дай си ли! Чимаш ли? Топай! Що е? Наше, давай! Дай Петю, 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 Петю! Айде! Айде! Давай, още малко, айде! Айде, давай! Смяла!
Смяна! Антонио! Две минути за сражения! Браво! Браво! Частта игра на правило! Смяна, бе! Викторе! Виктор! Шесто, бе! Шесто, бе! Е, артист! Чей, Yeah.